чужденеца е странно как може да се отива тъй презрително към смъртта, както за невярващия се струва безсмислено изкуплението на кръста за една велика вера. При Тутракан българският войник пребори слабостта на плътта, защото борбата беше за него едно таинство. Никога войната не се очаквала с такава мистична вера в победа и с такава свещена затаена радост. На 5 и 6 септември 1916 при Тутракан се разиграва едно от най-епичните сражения в новата българска история. Само 36 часа след началото на първата атака, българските войски превземат Тутраканската укрепителна линия, която в Европа е смятана за непревземаема. През 1914, само една година след като заграбва Южна Добруджа от България, Румъния започва да изгражда около Тутракан едно от най-модерните и сложни за времето си фортификационни съоръжения. Удобен плацдарм за бъдещи настъпления срещу България. В радиус от 10 км около града са разположени 15 форта. Пред тях има дълга линия от допълнителни препятствия, телени заграждения и вълчи ями. Създадена е и втора отбранителна линия, но не толкова укрепена, колкото първата. Така територията около Тутракан е превърната в Тет-Депон, непревземаема предмостова крепост, която държи подстъпите към столицата Букурещ. На 1 септември 1916 България обявява война на Румъния. Трета българска армия под командването на генерал Стефан Тошев минава българо-румънската граница, която от 3 години дели българи от българи. Войската настъпва със съзнанието, че това е възмездието за румънските войски, които през 1913 вероломно нахлуха в България и отнеха Южна Добруджа. Основните сили, общо 55 000 души, са съсредоточени при Тутраканската укрепителна линия. Атаката е поверена на командващия 4-та Преславска дивизия генерал-лейтенант Пантелей Киселов. В 6:30 сутринта на 5 септември българската артилерия започва масиран обстрел на първия укрепен пояс на Тутракан. След това настъпва пехотата. Силният огън изненадва румънците и паникьосва командването на Тутраканския гарнизон. В 11 преди обяд, само 4 часа и половина след началото на атаката, първото укрепление от Тутраканската крепост е в български ръце. Нашият трибагреник се издига над форт номер 6. По обяд, най-силно укрепената част от Тутраканската крепост е в български ръце. До вечерта нашите части овладяват целият първи пояс на Тутраканската укрепителна линия. Сутринта на 6 септември атаката е подновена. С цената на много жертви под силен вражески обстрел, нашите части преодоляват труднопроходимата гора Боблата и в ранния следобед достигат покрайнините на Тутракан. Румънският гарнизон в града вече е обхванат от паника. В опитите си да избягат, много румънски войници се издавят в река Дунав. В 4:30 румънският гарнизон на Тутракан предлага на българското командване безусловната си капитулация. В 6 часа вечерта генерал Пантелей Киселов триумфално влиза в града. В български плен се предават 7 пехотни и 2 артилерийски полка на Трета румънска армия. Общо 25 000 войници и 400 офицери. В епичните боеве за Тутракан загиват 2500 български войни. Ранените са близо 7800 души. При атаката на двете укрепени линии, Трета българска армия губи 18% от своя личен състав. Европа е смаяна от подвига на българите, които се бият със съзнанието, че се жертват за освобождение на Добруджа и за възмездие над румънците, които вероломно нападнаха България през 1913. След победата при Тутракан казаха: върнахме си българския град, взехме си Добруджа. Аз казвам: не град си върнахме, не парче земя си прибавихме, там си върнахме честта.